поръчка над 150 евро като себестойност, вече ти се задължаваш да освободиш пратката, когато е тук на митница в България. Това са моите наблюдения относно AliExpress. ДДС-то плащаш ли го при покупката на стоката? Самия сайт, ДДС-то го плащаш при покупката, когато стойността на поръчката ти е под 150 евро. Ако стойността на поръчката е над 150 евро, AliExpress не ти начислява ДДС и съответно ти се задължаваш, когато пристигне пратката тук, да си освободиш и заплатиш ДДС-то. Понякога се получава така, че заплащат ДДС и AliExpress им приспада ДДС за пратката и когато пратката пристигне в България, отново митницата им търси ДДС. Не знам вече там къде се получава щупването на цялата система. Чувам от все повече хора за такива казуси. На мен лично не ми се случва, тъй като аз натам като юридическо лице и заплащам ДДС-то в България директно от фирмата. Може да гледате цялото видео в YouTube канала ми. Линк за него ще намерите в коментарите.